това, което те поеха като отговорни бизнесмени, мисля, че за момента нямаме никакви притеснения, финансово затруднение. Хората решиха да продължат да изпълняват техните следващи няколко месеца техните задължения, докато се намери ситуацията, което им прави огромна част за това, което правят. Започва да привлича нови футболисти. Има ли нещо в информацията за привличането на Венци Христов? Това, което със сигурност мога да ви кажа е за Дани Владков. Днеска разтрогна с Черно море. Чухме се няколко пъти с него, пътува да си остави семейството и утре го очакваме да пристигне. Вие като директор, как виждате какъв е пътя на Ботев, за да излезе от тази криза? Аз мисля, че феновете бяхме поканили на гости на тази среща, защото това са тяхна среща. Единственото обединение и това, което те казаха и върху което те се обединиха е обединение. Една обща думичка и да няма такива неща повече. Че се им прави, че се казаха истината, кое как се е случило, за какво се е случило. Категорично това е хвърлило някакво петно, цялото това нещо е хвърлило петно върху името на Ботев и всички го осъзнаха, защото видяха някакви крайни действия, до какви крайни действия пък се стига. Което не е желателно за бъдеще за Ботев и мен ми хареса тона, с който се говориха, казаха се истината между тях, което прави честни си. Масово се говори, че все пак цялата тази история с оттеглянето на собствениците е някаква инсценировка. Инсценировка от кое? Че търсили повод просто да се махнат. Категорично не потвърждавам тази информация. Аз съм през цялото време с собствениците, постоянно знам нещата в детайли и дума не е ставало за такова нещо. Напротив, говориха се неща и планове, които ние действахме по нещо, което бяхме очертали. Най-голямата болка, която беше развитието на Ботев не съществува по такъв начин. Съжалявам, че още през самото представяне някои хора може би не са чули апела на един от собствениците, който казва, че няма как да се случат чудеса. Според мен основната грешка е това, че реално като собствениците влезаха май месец управлението. Мисля, че прекалено малко шанс им се даде за тези 3 месеца. Много рано се почнаха да се правят оценки. Мисля, че едно такова нещо е нормално поне година. Трябва да се дават някакви оценки за действия, да се постигнати резултати и така нататък. Категорично на вашия въпрос за такъв сценарий направен. Дали от тях, дали от някой друг, категорично заявявам, че няма и това беше също и моя въпрос и така исках да попитам за това нещо, дали е било организирано или не. Всеобщото мнение е, че всичко това се е случило спонтанно, от няколко човека. Един е звънал на другия, казал, че да, ето, представят го. Там обаче имало някакви други 4-5 човека, те пък решили да дойдат. Всичко това категорично и всички го потвърдиха, че това се е случило спонтанно. Имало двама-трима човека, които са звънали по телефоните и са казали, да, така е, Митов го представяха, елате тук. По-скоро трябва някакво генерално заключение да кажа. Това е, че ангажимента, който се пое от някои от фракциите, ако трябва така да го нарека, по-скоро липсата на това, което разбрах от срещата, е липсата на пълна комуникация между и други фракции. Казва се, че един не знаел, другия не чул, не разбрал. Според мен това категорично, както не е инсценировка от феновете, не е инсценировка нито от ръководството, не е инсценировка от феновете. Тя се е получила вече в последствие това, което аз още на втората минута дойдох да видя и това, което чух. Когато се отделихме на страни и ги попитах кой го прави, защо го прави, и тогава не получих адекватен отговор. Това виждам, че днес и някои от медиите са започнали да спекулират, да разучават, да разузнават. Да, ние сме се учили своите грешки като ръководство относно охраната, но факта, че
тренировката беше започнала 15-20 минути, вече се провеждаше тренировката. И СОТА, който бяхме извикали, шефовете на СОТА, които бяха, дори и те взеха това решение, че трябва да се тръгват. И според тях вече няма какво да се случи, обстановката е нормална. Получавам въпроси защо не съм извикал полиция. Коментирахме го в ръководството това нещо. Мислехме, че ако даже полиция тук отпред на входовете, и ако случайно, както се получи с първата група от 5 или 6 човека, не знам точно колко са били, може би ще ескалира напрежението и ние ще получим някакво обвинение, че едва ли не се крием, едва ли не, че правим нещо незаконно. И затова така с шефа на съд взехме такова решение да стоят в страни охранителите, които бяха над 20 и те бяха още от 4,5 на стадиона. Бяхме взели тези мерки. Човека, който лично му е заповядан да сложи капинар на вратата, ще бъде сменен, доколкото знам вече днес, не дава нареждането да бъде освободен. Той го е махнал катинара единствено, когато са се тръгнали първата група, който твърди, че за него също вече всичко е било спокойно и е отворил, за да могат да влизат други служители, които в това време са се извършили работа по терена. Точно по този повод той е махнал катинара, като по неговите думи катинара до оттеглянето на феновете е бил на вратата. И даже ясно може да видите на камерите как на първата среща разговора се осъществява през оградата, а не на паркинга и не в някакъв. Тъй, че всичко това за инсценировки, за някакви сценарии, абсолютно е несериозно. Категорично заставам за тези думи и ако някой каже, че това е инсценировка от ръководството, че това е инсценировка от собственици, както се опитват. Ваши колеги същия въпрос ми зададаха дали това не е инсценировка на собствениците. Категорично заявявам, такова нещо няма. Единственият проблем е, че Ботев има страшно много, десетки хиляди фенове. Когато точно това се говориха и на срещата, когато трябва те да се организират, наистина няма как ти да организираш толкова много хора. Даже едно от момчетата стана и каза, аз не съм на никаква фракция, не членувам в никаква фракция, но дойдох да протестирам срещу треньора. Това е ясно доказва, че няма как да е инсценировка на нито една от страните. Това и те си го казаха, защото аз много държах да разбера каква е истината. И наистина, ако имат такива неща, някой да се понесе отговорност.